Вие сте с рубриката Код Хелт препоръчва и днес ще бъдем актуални за нашите зрители с Деси Славова. Здравей, Деси! Отново в твоята компания. Приятно ми е. И на мен също ми е много приятно отново да си говорим за полезни продукти. Днес наистина много актуални, защото ще говорим за грижата за кожата в началото на пролетта. Разбира се, грижата за кожата е много важна и трябва да запознаем повече хора с натуралната козметика. Грижата за кожата задължително през всички сезони трябва да включва две стъпки, а именно хидратация и добро почистване. Фирмата Икаров е основана през 1991 година и тази година празнува 300-та си годишнина. А пък през 1997 година се появява една изцяло нова за българският пазар козметична линия Икаров Botanicals. Тя въвежда ароматерапията в всяко едно домакинство и я прави много достъпна. Днес ще си говорим първо за двуфазният почистващ лосьон на Икаров, който също е и антипелушен. Той е обогатен с розова вода и с специално масло. Виждат зрителите ни два продукта от тази серия, както разбрахме компанията с дългогодишни традиции. Да кажем малко повече подробности за първия от тях. Точно така. Както казахме, е обогатена с розова вода, която е най-добрата флорална вода за кожа. Тя успокоява, почиства и също така хидратира в дълбочина. Маслото пък от жожоба е също така и течен восък. То много добре прониква в по-долните слоеве на кожата и я хидратира, но без да я омазнява. Също така запълва празнините между порите, спомага за регенерирането и освен това забавя стареенето и съответно появата на нежелани бръчици. Тук привлякохме вниманието на голяма част от аудиторията ни. Предполагам, че е предимно дамска. Предимно дамска, но не пречи и мъжете да я използват, защото трябва да се грижим за кожата, независимо от кой пол сме. Също така маслото от жожоба създава един много тънък филм върху кожата и по този начин я предпазва от вредните влияния на околната среда и също така от по-силното слънце, което е през пролетния сезон. Да, вероятно много подходящо е да ползваме този продукт и през лятото, когато пък слънцегрението е още по-силно. Какъв е вторият продукт, с който ще ни запознаеш днес? Вторият продукт, за който ще си говорим, е едно подхранващо масло за лице, което е обогатено с органична роза и иланг-иланг. Интересното при него е, че то е подходящо за всеки тип кожа и за всякаква възраст. През зимата нашата кожа е доста по-опъната и по-суха. Той връща отново еластичността, помага за регенеративните процеси и я подготвя отново за по-силното слънце през пролетта, защото това е важно и хората трябва да бъдат запознати, че трябва да полагаме по-специални грижи за нашата кожа, когато навън слънцето е по-силно и по-опасно. Също така това масло съдържа в себе си базови масла, етерични масла, а също така и активни съставки. Базовите масла в това масло са аргановото, което е обогатено с доста голямо количество витамин Е, попива в кожата, но отново без да я омазнява и я прави изключително мека и приятна на допир. Маслото иланг-иланг пък се използва като един метод за лифтинг, само че без скалпел. То опъва кожата, но по един много приятен начин и заглажда бръчиците. Също така, други етерични... Много интересно, наистина. Много интересно, те са много богати на масла. Друго етерично масло е и лимоновата трева, която има антисептично и почистващо действие на нашата кожа, а пък мандариновото масло има един изключително приятен цитрусов аромат и придава копринена мекота на кожата. Също едно друго масло, с което е обогатено това олио, е абсолютно от органична българска роза дамасцена, което витализира нашата кожа. Като цяло, за да обобщя основните действия на това масло, те са да предпази кожата, да я хидратира, да я подмлади и да я направи по-приятна и по-красива и по-комфортна, най-важното. Аз започнах с това, че ще представим грижа в началото на пролетния сезон, така като те слушам обаче обогатени с всички тези натурални съставки. Всъщност тези продукти не са изобщо полезни за кожата ни само през пролета или само през лятото. Има ли някакъв конкретен период, в който е най-добре да започнем да ги използваме или това може да става целогодишно? По принцип най-добрият период за започване на
тези комбинации от масла и пролетта, защото възвръща еластичността на кожата, която сме я изгубили през зимния сезон, но не пречи да се използват целогодишно, защото са много полезни за кожата. Много ти благодаря, Деси. Ще те очаквам и следващия път с още полезна информация за нашите зрители. Я ти благодаря. Деси Славова в рубриката Code Health препоръчва. Сега останете с Healthy Morning.